Отново, разбира се, състезанието ще се проведе в, с център, откриването ще бъде в град София, на площад княз Александър I. И след това самото състезание протича в София област, като старта в събота, след старта, церемониалния старт в петък, в събота старта отново на Националния исторически музей. Оттам тръгват автомобилите, отиват в Лозен, през Вакарел, Белица, Оборище, Мухово, Нови хан. Нови хан е преди това, извинявам се, Ихтиман, Самоков, Боровец, Сапарева баня и накрая отново вечерта пред Националния исторически музей. В неделя старта е от Банкя. Отиваме до град Перник. През град Перник се качваме горе до Брезник и се връщаме в Божурище и финала, там където в Божурище е финала на специалния етап. Оттам има преход и награждаване в Костинброд. Освободихме ограничението от 30 години, т.е. последната епоха, която беше до въпросните 30 години, я отворихме и могат да участват и съвременни автомобили. Това е едната промяна. Другата промяна е, че вкарахме и това, което е по ФИА, правилника на ФИА, вкарахме хибриди. Идеята на допускането на нови автомобили и на хибриди е да поставим един контрапункт между миналото и бъдещето. Още една група автомобили допускаме, т.е. диференцираме ги. Това са Hot Rod, Street Rod и реплики. Т.е. те също са с отделно класиране, както с отделно класиране са и хибридите. Така че всякакви ентусиасти могат да участват в мероприятието. Има специални изпитания за точност, които са диференцирани в началото или извън самите регулярни тестове, които те карат за време, за скорост или за километри. Във всяко едно изпитание, което имате в пътната книга, им е зададено, т.е. имат един неизвестен елемент от трите известни – скорост, време и километри. Те или не знаят времето, или не знаят километрите, или не знаят времето, мисля, че... Скоростта. Скоростта. Тъй, че това всичко е поставено в пътната книга. Интересното тук при тях е, че при състезателите. За състезателите те получават пътната книга на старта. Самия ден. На старта. Преди старта и те имат само един общ маршрут, който не знаят как е разделен в съответните ЕРТ-та и изпитания. В специалното изпитание за точност те имат зададено разстояние и време зададено за преминаване от точка А до точка Б, но е зададено в десети от минутата. Те трябва да си изчислят десетите, да си изчислят колко е една десета от минутата, след което да си сметнат времето, след което да си сметнат и скоростта, с която трябва да преминат. Това е доста трудно, защото разстоянията от точка А до точка В са много малко, 20-30 метра и трябва да бъде всичко много добре стиковано между екипажа. Огромна роля е ролята на навигатора в този тип състезания. До момента все още текат заявките, мога да кажа, че има 26 заявки. Има един италяно-български екипаж, Масимо Фриго и Евгений Минчев от Авангард, мисля, че са те, точно така, от Перник, от ретро клуб Авангард. Те ще участват с един изключителен автомобил. Той е Opel Kadett от 79-та година, хомологиран за ВРЦ. Тогава. Имаме още един чуждестранен екипаж, Благоя Петровски с навигатор Игор Стефановски с Fiat 128 Rally. Така имаме и Аксо. Имаме, да, и не на последно място, той е за него е традиция, заедно с неговия партньор в живота Шинка Маринова, те участват за трети път и са доаените. Това ми напомня и претенденти. Кажи, това ми напомня. Да, че е тъкчанин. Той е тъкчанин. И това ми напомня момента, че ние трябва да го сложим като първи номер в състезанието.
състезание. Мерцедес. Мерцедес 1959 година, Мерцедес Бенц 190D. А бихте ли не казали, господин Ковалинов, да? Най-стария автомобил на каква възраст е? Точно това гледам в момента. Това е от Пловдив, кабриолет. Два автомобила имаме от 59-та година. Имаме на Васил Георгиев и Снежина Георгиева MGA 1600 марки 1, той също от 59-та година. Това са двата най-стари автомобила. Ако не бъркам, както ще да. 59-та е най-възрастният автомобил, а най-младият автомобил е 2014 година в категория 7 хибридите Елвис Георгиев и неговата съпруга Елена Георгиев.